кооперацията в село Гурково, край Добрич, работи от дълги години с Лима Грейн, но през последните 5-6 години на близо 30% от площите си залага хибриди от френската селекция. От хибридите на Лима Грейн през слънчогледа заложихме на конвенционалният хибрид 50505, който се представи много добре. Освен това, имахме и три хибрида, които са по технологията Clearfield. Един е 5461, вторият е 5555 и третият е 5542. Всички се представиха над средното ниво, което получихме като резултат. Малко над 300 кг. Като конвенционалния, нали, подчертавам, беше около 350 кг добивам средния. Другите малко над 300. Маслеността е над стандарта от 44%. Тази стопанска година не предостави особен комфорт на културите заради продължителната суша, но въпреки това френската селекция успешно се справи с капризите на климата. Хибридите на Лима Грейн се представиха много добре и не отстъпваха по нищо на конкурентните фирми. Като се върнем назад във времето, сме ползвали доста. 56-65 беше постоянен хибрид, който ползвахме, но по стечение на обстоятелствата има динамика в развитието, в генетиката. Всяка фирма се стреми да предлага по-добри неща. Заради това, нали, ние тези тенденции ги следим и съответно се мъчим да влагаме в производството това, което е най-подходящо за нашия регион. Сидбената норма на хибридите е между 5800 и 6000 семена на декар. Ето кой хибрид препоръчва на колегите си Тодор Моралийски. Определено аз съм впечатлен от хибрида 5461, който се оказа един много такъв адаптивен, може да се ползва в полета, които имат повече вероятност да изпуснат плевели, устойчив на Имазомакс, на Clearfield технологията и съответно резултатите му са много добри. Имах възможност да сравня с един друг хибрид. Просто разликата беше в полза на този, който споменах, 5461. През 2018 година председателят на земеделската кооперация е решил да заложи не само на утвърдени и доказали се хибриди, но и на новата селекция, която ще предложи Лима Грейн. Предполагам също, че ще включим и нещо ново, което ще бъде подбрано въз основа на опита от колеги, от опита, който се получава при опитните парцели. Кооперацията сее също хибридите царевица на Лима Грейн. Аз съм впечатлен от един хибрид на фирма Лима Грейн, който в абсолютни цифри ми даде най-добри резултати. Това е хибрида Шърли. Ранен хибрид, може би и това е една от причините, който успя, нали, да ползва влагата, която беше натрупана до този момент, началото на лятото, и успя да развие потенциала си. В сравнение с среден добив от 560 кг, този хибрид ми даде над 800. Другите хибриди, на които заложихме, са 30-315 и 30-389, които са от ранни до средно ранни, също останахме доволни. Общо взето съм доволен от хибридите царевица на Лима Грейн. Тодор Моралийски подчерта, че предпочита царевицата на Лима Грейн, защото е адаптивна, с сравнително добри резултати като добив, въпреки лошите климатични условия. Земеделската кооперация в село Гурково сее пшеница, ечемик и рапица от селекцията на френската компания. Културите събират традиционно много земеделски производители на откритите полски дни.